част от новата история на Тока Бока. Ето Хаус Тур. Къщата е копирана от Тока Бока, от YouTube. Ето, не YouTube, ами от TikTok. Не мога да тагвам нищо, защото не знам как от тук. В които ще участва в днескашния епизод майката, гаджето на Виктория, което се казва Иван, и майката се казва Мария. Нека започваме. Това е тяхната квартира тук, където живеят в общежитията на училището. И да. Нека ми дай пари, че нямам с кого си плаща найема. Няма с кого си плащаш найема, ама. Вчера ти дал 1000 лева. Ти как се озва тук, ма? Мина ти, с магия. Аз сега ми кажи защо. Купих си рокля от Алиекспрес и сега ще покажа. Гледай каква съм взех си. Как да не си я купа? То парцал си дава 1000 лева. Лайно мърсто. Ти си лайно. Аз не съм лайно, аз съм то отгледала от лайно.